Преди да започнем, някои от вас видяли, че имате домашни на сайта и че можете да предавате домашни, че и на двамата човека, които предадете домашни. Секунда. Първо материалите на лекциите са публични от интернет, съответно е така малко информация, която къде е свалено. Имаме и някакви други допълнителни неща, които acknowledgement са в модула. Така, днес трябва да ви кажа малко за историята на мрежата, за да може да разберете откъде идват скритите проблемите, за които си говорим. Като тази картинка тук е реално показно на телефонна централа, може би от изтекли, не съм сигурен тук, че ви излъжа за години става въпрос. Но телефонните централи са работени точно по този начин. Както по старите филми, ако се сещате, дига там слушалката човека, цъка няколко пъти по телефона, на другата страна се обажда оператор, оператор е някой от тези жени в случая тук и казва, искам да ме свържете с еди кой си пич и съответно оператора хваща една жица, бодея в там, където се говори в момента и физически свърза тази жица от другата страна с другия човек. Като при това му звъни реално на човека. Така, трябва да разберете, че интернет надгражда точно върху телефонията. Телефонията надгражда върху почтата. И всяко едно от тия надграждания добавя някои комплексити, но... добавя някои комплексити всяко едно от тия неща и идете да разберете как се случва. 69-та за първ път имаме Packet Switched Network, ще разберете какво е Packet Switched малко по-нататък. Забележете, че IPv4, протокол, който ползваме в момента от 81-та година. Тоест не е чак толкова нов и не е чак толкова стар. Не така е гледане нещата. Целият интернет се е развил, защото на военните им е било нужно да си комуникират малко по-качествено. Тоест интернетът, който ползваме в момента, е бил нещо, което се прави с военна цел. Малко по-нататък, просто разрастването на тази мрежа довежда до това, че фирмите виждат, че могат да използват тази мрежа и се появяват комерциалните мрежи. 90-та година са ни първите веб страници. Тук си говорим за HTML 1.0. Така, интернетът днес не би следвало да изглежда така. Но на практика в доста дейта сентъра може да видите подобни лайна. Така, мрежите в момента имате супер много девайси, many to many, какво имаме преди тук, не само че хладилника ви може да е connected, ами повечето коли вече са connected към интернет. Тоест в момента като си купите нова кола, едно от нещата, които се случва е, че тая кола идва с GSM 3G модем, който се връзва към саплайера на тази кола. Не, купувате си Mercedes и Mercedes вече знаят, че вие сте си купили кола, която е със еликъв си вин, еликъв и коя си година произведена и така нататък. И тази кола регулярно репортва информация на Mercedes. И вие нямате контрол върху това нещо. Купувате си Tesla, там пък нямате абсолютно никакъв контрол. В един ден Tesla решават, че ви апгрейднат колата и апгрейда не мина, колата ви става една тухла на паркинга и вие си хващате такси и тръгвате на някъде. В момента имате мрежи, които са малки локални мрежи. Представете си круизен кораб с, да кажем, 4000 човека. Тия 4000 човека имат достъп до Wi-Fi. Няма достъп до интернет, има достъп до Wi-Fi, в който има всякакви сайтчета направени на круизния кораб за магазини, да си поръчаш в ресторанта и всякакви такива неща. Някакви малки мрежи. И имаме някакви неща, които тук по този бот се обърках, нямам предвид визния кода. Пълн бот е, когато имате на една платка много физически девайси. Разбирате, тип дънната платка на компютъра ви, той има собствена мрежа, само че протокол, който се говори в тази мрежа е PCI Express. Не е Ethernet. Имате
on-chip вътре в, да кажем, един процесор или нещата, които вие познавате като смартфони, вътре в себе си имате един чип, който се казва System On-Chip. Това е реално CPU с memory, с I/O контролер, с storage контролер някакъв, с network контролер, с видеокарта, всички тия неща. Е, цялата ви дънна платка сведена до едно такова мъничко процесорче, което е там едно на едно сантиметра. Всичкото го имате на едно място. Там вътре има мрежа, през която се комуникират различните устройства. Така. Мрежите ги използваме основно за комуникация. Сигурността в тая мрежа би трябвало да е важно нещо за нас, важен фактор за нас. На практика повечето мрежи не са измислени със сигурност в дизайна си. И ще започнем с Първата световна война и хората там са имали телеграф. Телеграф е една жица, по която вие предавате импулси. Не, имате къси импулси, които са ви точката, и дълги импулси, които са ви тирето, и хората са цъкали там и са предавали електрически импулси. Само че голямата сигурност на този телеграф е, че врагът не трябва да знае откъде мина кабела. Това е единствената сигурност, която ви дава този телеграф. Всеки, който има достъп до кабела, може да го среже, може да се вържи просто с една щека и да получава същите електрически импулси и да разбере къде има точка, тиренция и така нататък. Физическо подслушване на кабела винаги е било проблемно за тази технология. Появяват се други технологии, които решаваме да използваме. Телефоните. Телефоните са малко по-сложни, но имат абсолютно същия казус. Знаеш ли къде е кабела? Нямаш абсолютно никакъв проблем. Едно време много хора бъркаха импулсните с цифровите телефони. Импулсното с цифровото набиране, извинете. Т.е. имате един чифт от вкъщи, по който ви върви телефонната линия. И вариант 1 е импулс на някакво време, се отчита каунтър колко сте изразходили. Вариант 2 е в момента, в който сте се свързали, до момента, в който приключите, това е един телефонен разговор. Просто това беше най-лесният начин да работи акаунтинга на телефоните. И много хора казаха, ние ще направим много сигурна мрежа, когато имплементираме цифрово набиране, т.е. да трябва да се предават някакви звукови сигнали, които да казват това е числото 1, това е числото 2, това е числото 3. Това не прави по никакъв начин самата линия сигурна, поради просто причина, че после аудиото по тая линия, от едната страна имате един микрофон, който има усилвател. И този микрофон приема звука, усилва се и се предава аналогово чисто аудио, т.е. ако си вършите един говорител направо на тая жица, подслушвате директно сигнала. Няма никаква сигурност в тая жица. Единствената разлика с цифровото набиране е, че когато първоначално се набира, реално нямате някакви импулси, които се предават към централата, за да знае кое число се набира, имате звук. И някой трябва да разбере на този звук какъв е. Това число кое е, което набирате. Тоест може да не се разбере веднага кого сте набрали, но разговорът ви е без никакво криптиране, така да го кажем, и всеки може да го подслушва. От там нататък започват другите неща, вече когато се ражда интернета върху тези кабели. Имате имейли, които като стигнем до имейл протокола ще видите колко са insecure по принцип. И имаме неща като телефония върху интернет, видеообаждания върху интернет, които някои са secure, някои не. Пак когато говорим за VoIP и видеокомуникации с видеоконференции, ще ви разкажа допълнително. Така, върху тези мрежи хората играят игри, свалят филми. Ние това най-много правим в България, да сваляме филми. Незаконно, естествено. След това бизнеса се възползва много от мрежите, просто за да изнесе по-близо офиса си до клиента под формата на някаква страничка. Сега последните години живота онлайн е Facebook, Tinder, така нататък. Имате и следния кеф, следния ефект, който ви се получава тук. Ако на едно място имате щупване в сигурността на мрежата, поради начинът, по който тя е навързана, ако това място е по-към центъра на мрежата, реално цялата мрежа е щупена. Т.е. от гледна точка на сигурност, не говоря от гледна точка на функционалност на мрежата, от гледна точка на сигурност на мрежата. Т.е. представете си следното нещо, ако имаме центъра на тази мрежа, тук е така, където всичко минава през него. Ако там нямаме пред някаква причина криптиране на нашите данни, то означава, че ние там може да получаваме clear text всичко, което минава по мрежата.
И независимо, че всички останали линкове могат да бъдат secure по някакъв начин до самия център, в центъра, ако там всичко ни е некриптирано, губим цялата сигурност на абсолютно цялата мрежа. Така, съответно, това, което трябва да търсим по принцип е сигурност от игла до конец. Тоест от начало, от единия край до другия край на връзката ни, ние да имаме сигурност. Като започнете от апликейшена, с който вие работите, през всичко надолу, през цялата мрежа, по която сте минали до отсрещната страна, как го приема това нещо. И сега, първите мрежи са circuit switch мрежи. Circuit е просто, приемете го като един кабел, който от двете страни е вързан към различни части. Това нещо изглежда така. Представете си, че имате някакви устройства. Тук не дефинираме нито рутери, нито свичове, просто някакви устройства, които имат 4 линка едно към друго. Връзката на едно кръчене, сърпит, между този и този компютър е там. Винаги заема една цяла линия. Което означава, че в един момент от времето, от това устройство, можем да имаме максимум 4 връзки нататък. Ама тук, ако има 50 човека, дето искат да се вържат с някой, който минава през следващото устройство, реално само първите 4 могат да бъдат сервизирани и всички останали не могат. Проблема на тези връзки е, че реално вие продавате кабели. Продавате една двойка жица. Като идеята е, че това нещо гарантира фиксиране закъснение. Колкото ти е дълъг кабела, толкова ти е закъснението на сигнала. Тук вече минаваме pure физика, без абсолютно никакви проблеми. Знаеш, толкова метър, толкова закъснение на сигнала. От друга страна, гарантира доста последователна доставка на трафика ви, защото по никакъв начин, вие си имате dedicated жица, по никакъв начин тази жица никой друг не може да използва. Когато вие сте заели, никой друг не може да използва. Проблема на това нещо е, че всеки път, когато вие не ползвате мрежата, т.е. тази жица, тя седи празна и просто седи така, положи да сте в земята и ще се плащате нещо, че в момента няма никакъв трафик по нея. От друга страна, когато имате по-голям трафик, отколкото ви е жицата, няма как да го изпратите, трябва да си изчакате. Това се нарича бърст трафик, т.е. наведнъж да излезе много голямо количество трафик, по-голямо от максимум капацитета на жицата ви. За максимум капацитет на жицата, нека разгледаме 1 гигабит примерно. Представете си, че в момента искате да изпратите 10 гигабита. Реално, вие имате 1 гигабит и докато не си апгрейднете жицата на 10 гигабита, не можете да предадете 10 гигабита. Ясно? Трябва тия 10 гигабита да изчака. 10 пъти по-бавно ще предавате данните. Типично подобни мрежи се ползват основно за dedicated линкове между по-стари устройства вече, защото почти няма устройства, които да изискват задължително dedicated link, dedicated жица. Реално в такава мрежа изключително трудно да кажете на един клиент, той ще има на един клиент ще има 100 мегабита, друг ще има 1 гигабита, ще има 10 гигабита, по простата причина, че вие трябва да агрегирате много жици. Разбирате ли? Видите, ако минималната ви стойност е 100 мегабита, това означава, че трябва да имате една жица, която поддържа 100 мегабита. И за да постигнете 1 гигабит, трябва да пуснете 10 такива жици. За да можете да продадете примерно 200 мегабита, може да вържете 2 жици просто паралелно и да предавате данните. Това е ясно. Обаче проблема е на това, че трябва да пуснете много жици. Не можете да пуснете една жица 10 гигабита, защото се връщаме на тази картинка, когато е заета тази жица, реално, дори да е заета с 100 мегабита трафик в момента, тя е заета цялата жица. Разбирате? Това е проблема на circuit switch мрежите. Това, което се има предвид тук е в началото това, което ви казах. Вие се обаждате на оператора. Оператора взима един кабел, физически кабел, вързва вашия порт с порта на съседа там, с който искате да говорите. Това кабел вие го ползвате. Независимо дали му викате или му шепнете, вие го ползвате този кабел. Разбирате? Няма начин в момента в circuit switch мрежите подобно нещо да го нацепите. И там вече започват да се правят всякакви еквилибристики, само и само да можете да разцепите един кабел. Да? Когато се свързват с там оператора, с централата и тя ни сложи, ни свържи с нашия приятел, как разбира се това, ако сме затворили и всъщност дръпва кабела, че се събуди? Ами, едно време, когато са били жените с кабелите, реално
Имате точно както в момента бихте си шернали звука от компютъра на слушалки с втори човек. Взимате си едно сплитърче, което има два женски жака и един мъжки. Мъжки го пъхте в лаптопа и там в телефона, пъхте два чифта слушалки. Единия слуша и другия слуша, не така. Същото нещо го е имало на телефонните централи, на това, което беше в първия слайд. Това нещо се нарича номератор. Номератор, защото на всяка една дупка отгоре пише номера, на който е човека. И на всяка една дупка, която в момента имате линк, има и допълнителна дупка, в която оператора може да се включи и да слуша дали все още има някой говорещ. Не се шегувам, така е работило, но мога да ви покажа такъв номератор, това са големи железа, иначе бих ви донесъл. Играл съм си като малък с такова нещо. И така, след това, това цялото нещо еволюира малко с идеята, че телефоните вече имат възможност да прекъснат връзката, протокол по прекъсване на връзката, при което като сложите, затворите физически слушалката на телефона, се прекъсва връзката, от другата страна електрически, като се види, че е прекъсната връзката между двете езици, които използвате в момента, автоматично прекъсва връзката между този клиент и този клиент на номератора. Това вече става автоматично и вече са на по-адванс телефонните централи. Това, което вие като малки, ако някой от вас е имал телефон с слушалка, физическа, такова нещо, вие сте били на такава централа. След което тия неща вече се изместват от реални, от виртуални телефонни централи, които правят всичко това в електроника. Така. Други въпроси? Добре, очевидно, тъй като това е неефективно използване на кабелите, които имаме, тя се направи нещо по въпроса. И това, което се прави е да се направи върху Circuit Switch мрежата, да се направи данните да се предават на отделни части. Какво прави това нещо? Всяка една от тия части ние наричаме пакет. Този пакет е с някаква големина. Нека не дефинираме сега големината, защото зависи много от протокола, който се е използвал. Но нека кажем така, ако имате двама човека, които искат да използват сега един кабел, това, което се случва е, че взимате първото пакетче на единия и го пускате по кабела. Взимате след това първото пакетче на втория и го пускате по кабела. След това взимате второто пакетче на първия и го пускате по кабела и второто пакетче на втория. И така, появява се трети човек по средата и вие почвате да му пускате и неговия първи, втори и трети пакет, един след друг спрямо останалите. Като идеята е, че вие можете да направите така, че да унифицирате тези пакети с един и същ размер и просто да разцепвате информацията, която се предава на този размер. Сега, първите пакет switch мрежи реално правят изключително тъпи неща, като например да ви разцепят аудиото, аналоговото аудио, което е синусоида, наясно сте, да разцепят и да вземат една брой синусоиди цели дължини, да ги предават по кабела, след това на следващия. Просто да се знае, че това е точно е толкова бройки. И от другата страна девайса ги хваща и взима първото за първия, второто за втория, третото за третия и така нататък. Впоследствие, когато минаваме на изцяло цифрови мрежи, т.е. всичко, което се предава по кабела, вече не е аналогова информация, цифрови данни, единици и нули. Когато предавате аналогово аудио, т.е. когато предавате аудио, синусоидата взимате трансформация на Фурия, някой говори на нещо. Взимате, нацепвате на отделни части, взимате височините и вече предавате тези стойности, които са от синусоидата. Когато говорим за данни, вие просто предавате някакви байтове през мрежите и имате по една брой байта, които се предават по тази жица. Така, едно от интересните неща на пакет switch мрежите е, че реално трафика може да пристигне по различно, т.е. различните пакетчета, ако са взели различен път, могат да пристигнат в различен ордър. Забравих да сложа картинката. Идеята е, че ако вземем това нещо и просто добавим и тук е така още един рутер. Това, което ще се случи е, когато предаваме едно пакетче, едното да мина от тук, обаче ще минава през 4 точки. Първа точка, втора точка, трета точка, четвърта точка. Не? Така. А от другата страна ще има само тези три точки, защото ще бъде първа, втора, трета точка. Което означава, че всеки пакет, който минава от тук, физически ще стига по-бавно, защото трябва да мине през още едно устройство, докато тези, които минават през едно по-малко, ще стигат по-бързо до отсрещната страна. И може да получим ситуация, в която пакетите не ще дойдат out of order. Първи може да пристигне като втори пакет.
И вече това означава, че в данните, които предаваме, трябва да даваме ордеринг на информацията, която предаваме. Другото интересно нещо е, че когато не използваме circuit switch мрежи, това означава, че ние наистина можем да разцепим тази синята линия на колкото линкове имаме между различните устройства. И да предаваме едното пакетче през единия линк, второто пакетче през втория линк, третото пакетче през третия линк и така нататък. При което може да се разглеждаме натоварването на линковете по да внимаваме за натоварването на линковете и да предаваме пакети само на линковете, на които имаме по-малко натоварване. Което автоматично прави quality-то на нашата услуга много по-добро. Всеки път нямаме забавене, нямаме проблема с заедостта на целия канал, освен ако наистина вече той не се използва целия. Е, буквално този канал не може да носи повече на пакети. И когато един канал не се използва, той може да бъде използван от други потребители на съответната мрежа. Така, основният проблем на цифровите мрежи, на цифровите на пакет switch мрежите е как да намериш отсрещната страна. Когато говорим за телефония, всеки знае, аз се чуем, дай си номера да ти се обадя. И ви дават някакъв телефон номер, някакви цифрички. Тези цифрички телефонната централа по някакъв начин ротира, т.е. базирано на тия цифри, намира къде се намира отсрещния телефон и изпраща сигнала на там. Когато говорим за circuit switch мрежи, когато говорим за пакет switch мрежи, трябва да знаем този пакет къде трябва да ротира. Върху за пакет switch мрежите най-често се използва IP като протокол за адресация на информацията, at global scale. Така, имате възможност да направите някакъв виртуален линк между две устройства през интернет или локално, но тук само емулирате устройството. Имате за ATM, TDM и така нататък, няма да ви обяснявам, защото това са вече отживелици, се надявам никога да не ги видите в работата си. Сега, проблема е, че мрежите, когато са измислени там 80-те години, всички са се втурнали да правят мрежи. Буквално, Xerox са си правили мрежи, Apple са си правили мрежи, всяка една фирма, която продава компютърно оборудване, примерно IBM, всяка се е измислила собствен стандарт да как ще работим с мрежи. Съответно, 80-те години бяха много неприятни години за мрежарите, че даже в България докъм средата на 90-те, защото завързваш два компютъра, компютрите горе-долу са еднакви, но за да можеш да ги вързваш, трябва да намериш две LAN карти, които са еднакви. И по едно време се продаха LAN карти, които поддържаха три различни начина за предаване на данни, физически. Различни кабели, разбирате. Имаше BNC кабел, имаше AUI кабел, имаше UTP кабел. В една и съща LAN карта, само и само да можеш да се вързваш с отсрещната страна. И в един момент от времето на тази LAN карта може да използваш само един от тия портове, защото ако вързваш и другия, чупиш мрежата. Нещата до такава степен загрубяват, че се показва, примерно в щатите се оказват ситуации, като например една сграда цялата е окабелена само с BNC, другата е окабелена изцяло с AUI и няма абсолютно никакъв начин да си говорят хората, двете сгради и се появява едно нещо, което се нарича SneakerNet, мрежа с маратонки, защото между двете сгради минават ни момчета или момичета с буквално данните разпечатани или на дискети към другата сграда. Не се бази към вас. Това е бил начин да вържете или както му се казва в мрежите, да бриджнете двете сгради между двата протокола. Да, естествено, после се появяват девайси, които превеждат едното към другото, но не е истина колко зле беше ситуацията. Така, за да не се случва това, имаме стандартизиране, като имаме доста организации, които се занимават със стандартите тук. Имаме Internet Engineering Task Force. Тези хора се занимават основно с интернет стандартите, т.е. да го кажем така, следващите Institute of Electrical Engineering нещо Electrical Engineering беше, трето е бъркам всеки път. Те се занимават с кабелите, т.е. какъв ще бъде кабела, какви ще бъдат стойностите на волтажите, които се използват, какви съпротивления трябва да имат тия кабели, как ще се обшуква този кабел вътре. Въобще всички неща вътре са свързани само с кабел. Тия хора са инженерите, електрикал инженерите, те ви правят физическата инфраструктура.
EFTF се грижи отгоре софтуерния протокол, начинът по който се предават данните върху тези жици, да бъде еднакъв. И имате едни тия, тия се занимават с... да, много рапино. Опитах се да намеря каква беше абревиатурата, но забравих. Тия се занимават да стандартизират, да пушнат тези стандарти, измислени от EFTF, между големите фирми, които се занимават с комуникация. Тоест да ги съберат фирмите и да ми кажат, това ще бъде начин. И тия, примерно, IAE са измислили един стандарт, който се казва TIA наклона на AIA 854A и 854B, което е за начин, по който се подреждат жичките в UTP кабела. И това е много важно, вие се смеете тук, обаче това е толкова важно, че ако от едната страна използвате А-стандарт, от другата страна на кабела използвате B-стандарт, не като кримпвате UTP кабела, никога няма да имате линк. Никога. Просто защото са на различни места жичките. Изобщо. И то е смешно, ама е до толкова трагично, че ако тия не съществуваха, ние нямаше да можем да имаме големи комуникационни мрежи, защото нямаше кой да накара фирмите реално да кажат, окей, ще ползваме това подреждане на кабелите. След това имате Metro Ethernet Forum, които се занимават основно с стандартизиране на Metropolitan Area Networks, т.е. мрежи, които са в големи градове. WiMAX, Wi-Fi, 3GPP Foundation. Тези WiMAX се занимават само с, да го кажем, 4G тип мрежи. Wi-Fi Alliance се занимават само с wireless на 2,4 на 5 GHz стандартизиране. 3GPP се занимаваха с, ако не се лъжа, те с мобилни комуникации стандартите. Имате ветрице, които са World Wide Web Consortium, тези пък уеднаквяват стандартите на браузърите за как трябва да рендърваме една страница. Не се справят много добре, но се опитват да кажете, това ще бъде стандарта, пък после да кажете ми, да, той Internet Explorer просто не ги спазва тези неща. И не, те Google, те го измислиха това, така че няма значение. Идеята е, че за да могат да си говорят две мрежи, трябва да използват еднакви неща. И тук не говорим за еднакъв хардуер, т.е. това дали ще ползвате фирма А или фирма Б хардуера, няма никакво значение. Важното обаче е по тази жица да предавате байтчетата и битчетата по точно определен начин, така че вие както сте ги предали, от другата страна да знаете, че така сте ги предали, да ги интерпретират по правилния начин. И това е основната част на мрежите, не основната е работа. Така, съответно хардуера как е направен, няма много голямо значение, ако имплементира свободни протоколи, които са добре познати от двете страни. Или в общи линии с всички да ги знаем как работят тези протоколи. Ако работят по собствен протокол, проприетарен протокол, това означава, че като ви изгори едното устройство на тази жица, трябва да търсите абсолютно същото устройство за тази жица. Понякога дори на същия доставчик, на същата фирма, устройството няма да се говори с по-старо устройство. Не понякога, много често се случва това нещо. И това нещо се нарича vendor lock-in, който не искате да влезете в подобна ситуация. Затова свободни стандарти, всички стандарти на тия хора може да си ги свалите от интернет и да ги разгледате. Някои са по стотици страници, но можете наистина да разберете какво има вътре. И така, мрежите, сега ще трябва да поговорим малко за слоеве в мрежите, за да разберете мрежите, по-точно трябва да гледаме като торта, блатче, сметанка, блатче, сметанка. Така, имаме пак няколко модела на слоеве на мрежите. Имаме IETF, Internet Engineering Task Force, казват, ние ще имаме Communication Network Layer, след това Internet Protocol Layer, след това ще имаме Session Layer, след това higher level някакъв Layer. От другата страна, инженерите, както виждате, имат 1000 мегабита някаква медиа, MDI, тук е Media Data Interface, след това Auto Negotiation, някакви физически неща тук е много. Нататък MAC адресите и нататък е въобще ги интересуват. Нагоре пише Higher Level, Level си това, не, там не е в тяхната в техния домен.
Проблема е как да вързеш това, което ни трябва на интернет. На интернет ни трябва тия четири неща тук. От другата страна на електричарите им трябва да разбират сигналите с каква сила ще бъдат, кой ще разбира кое е едно, кое е нула и така нататък. И се появява едно нещо, което се нарича OCI reference за леерите, където имаме първи леер. И сега, аз OCI модела ще ви го разкажа, но това се нарича OCI модел. OCI модела ще ви го разкажа, но до края на курса ще разберете, че има много протоколи, които не пасват много вече на този модел. Защото след physical layer всичко останало може да го смесите по различни начини и дори да го пренесете, примерно data link, да имате тук е така над сешена, веднага след сешена да имате отново data link. Ще останат някакви глупости с това. Използвате референс на нея. Това не е set install модел. Докато ние като отидете на Cisco, ще ви кажа, така е мрежата. Не, нищо друго няма освен OCI модела. Не баш. Сега, physical layer, това ви е кабела. Това е начинът, по който предавате данните. Там трябва да имате еднакъв протокол за предаване на данните. След това имате върху physical layer. Трябва да имате някаква адресация. Идеята как се предава, да може да предавате на съседчето. След това имате network, което е извън, 3 метра по-скоро извън сградата, в която се намирате, може да намерите друга сграда. Или в тази сграда може да намерите друга стая. Така, след това имате транспорт, където вие дефинирате тези данни, как ще бъдат, какво ще се случи с тях, ако бъдат изгубени, ако само част от тях бъдат изгубени и така нататък. След това вече имате сесията, която казва, окей, между тези две точки съм направил виртуална тръба. Сесиите на този леер са ни протоколите, които казват, имам тръба, дефинирам на и, че буквата А, като е предадена от едното място, ще пристигне първа като първата буква от другата страна. След това имате Presentation и Application, където вече просто данните ги издъвквате малко повече и ги давате на програмата да ви ги покаже по някакъв начин. И Application, нали, очевидно браузъра, Presentation имате някакви неща отгоре, като... ето тук е малко трудно, защото аз винаги се сещам за SSL, пък това SSL не е баш на Presentation Layer, защото може да го използвате много ниско в Session Transport. Така, протоколни стекове. Имате доста протоколни стекове, но ние ще се фокусираме само на TCP/IP в този курс. TCP/IP е нещо, което използваме като стек, още познато като TCP/IP. Това е интернет. SSL е друго нещо, което може би ще чуете докато сте тук в FMI. Това е протоколния стек на мобилните доставчици. Това е как се комуникират с мобилните клетки, с централните станции, с телефоните ви. Това е SSL сигнали. Отделно имате други стари протоколни стекове, AppleTalk, IPX са нещата, които може да видите някога. IPX, особено на старите игри, ако някой да си пада под досовски такива стари ретро неща, там и тя IPX точно. Така, TCP/IP стека, да го разгледаме малко повече. TCP/IP стека, интересното нещо е, че за да спазвате OCI модела, не е задължително физическата ви мрежа, не е physical layer, да бъде еднакъв от всички страни. Представете следните ситуации, имате едно устройство от тази страна и друго устройство от другата страна. Едното устройство си говори Ethernet с някакъв рутер. Този рутер обаче има, освен Ethernet, има и Token Ring интерфейс и той си говори Token Ring с другото устройство. Това, което виждаме тук е, че имаме някакъв FTP клиент. Нека да го заместим това с Web Browser. Да апдейтне малко слайда. Web Browser използва TCP, за да може да разцепи данните ви на малки пакетчета и да осигури, че ако някой пакет бъде изгубен, той ще бъде ретрансмитнат, да осигури с каква скорост ще се предават тези неща и така нататък. След това TCP стои върху IP, за да може да се намери към къде и от къде се изплащат тези пакети. И IP стои върху Ethernet протокола, който е върху жицата. След което виждаме на рутера какво се случва. Рутера говори Ethernet протокола, както виждате, има жица вкарана в рутера, той говори Ethernet протокола и отгоре има IP протокола, разбира IP протокола, базирано на
destination IP адреса ни, знае на къде трябва да ни рутира пакета, на кой друг интерфейс трябва да направи пакета. Тук прави токенинг пакет, за да ги изпрати към токенинга. От другата страна компютъра ще го получава ползицата на токенинг интерфейса. Тук вижда базирано на IP адреса, да, това е за мене. Не. Отваряте си почтата, виждате писмо, там виждате, че пише вашето име. Да, тая пратка е за вас. Не като мене, днеска дадоха ми едно колече на бюрото, аз го отворих и гледам, бе, не съм си поръчал такова нещо. Няколко минути след това. А, то за колегата. IP е точно това нещо, да видите за кого е. След което TCP отваря тия данни и казва, окей, правиме не вече сами пристигнали данните и дава данните на от другата страна, веб сървъра ни ще трябва да е тук, не. Така да почва нещо. В общи линии имате доста неща. На физическия слой имате самия кабел, различни видове кабели, днес ще се погледам за тях. Различни начини за предаване на информацията по кабела, различни кодировки за предаване на данните по самите кабели. След това имате Ethernet Wi-Fi като адресация, адресация вътре в локалната мрежа. Тук ще, на Layer 2 ще си говорим за Collision Domain. И след това имате IP. И отгоре върху IP имате на четвърто-пети слой TCP, UDP, RTP, SCTP, RDS и всякакви такива протоколи. И на отгоре имате всичките стандартни неща, които познавате. HTTP, FTP, SMTP, POP3, там каквото се сетите DNS. Цялото нещо, което трябва да се забележи, е, че всичко минава върху IP. Тоест, тия всичките протоколи, TCP, UDP, RTP и така нататък, вървят върху IP. IP може да работи върху Ethernet, може да работи върху PPP, може да работи върху TokenLink, може да работи върху AppleTalk. Не, върху AppleTalk може да няма да се работи. Така, да можете да работите върху различни видове, по-ниски типове протоколи. И това е идеята на 8 модела, че вие не казвате кой точно е протокола на Layer 2 или какъв трябва да бъде кабел на Layer 1. Вие казвате, че трябва да имате едно от тези неща. Тоест, тук трябва да имаме UTP кабел, BNC кабел, оптика някаква. Върху оптиката трябва да имаме Ethernet, TokenLink, каквото си искаме там, протокол за локалната връзка. И върху това нещо отгоре слагаме IP. Разбирате? Тоест, IP е свързващото нещо тук. Така, имаме други протоколи, които точно не отговарят на 8 модела, нарочно. Ето ви го, АД протокола, ами той е на Layer 2, днес ще говоря с него. И в същия момент има информация за IP, съответно това е на Layer 3. Е сега на Layer 2 или на Layer 3? АД реално работи на двата леера в 8 модела. След това трябва да имате преди, че IP е тук, е така, не е само IPv4, както знаем, вече имаме и IPv6, за което също ще си говорим. Интересните неща са, че може да носим през IP, може да носим IP отгоре, IP-IP пакети или IP-IPv6 пакети. IP пакет, който носи IPv6 пакет, който носи TCP в себе си. Затова казахме слойчета, защото всеки един слой може да е, не всеки един, но повечето слоеве може да ги комбинирате и да ги слагате един върху друг. И да ги размествате колкото си искате. Имате протоколи като IGMP за мултикаста, имате SSL и TLS, които не пасват много на само едното. Защото IGMP работи върху IP, но в същия момент му трябва да комуникира информация за портовете, примерно по UDP. И поради тази причина изведнъж 6 месеца между UDP и IP. Така, енкапсулацията е важното нещо на мрежата. Вие започвате с някаква дейта. Приемаме, че имаме картинка на много хубава тота. Друго нещо не даде в главата, но много хубава тота. Така, значи имаме тази тота. На тази тота трябва да сложим application header, т.е. да знаем за нашия application какво значи тази тота. Примерно името на файлчето, типа на файла и така нататък. След това цялата тази дейта, тотата с информацията за тотата, тя да изложим TCP header. TCP header е source port, Windows size,
Да кажем, че това ни е за пръв път да се вързваме с отсрещната страна, съответно един флаг за синхронизация SIM и има и доста други неща. Сега, това цялото нещо, което е Application Data с TCP header, по-често ще го виждате като TCP сегмент. Така, можете да го наричате и TCP пакет, за мен това не е проблем. Не, не водим всичко, където това е много важно да е TCP сегмент. Това е събрана дейтата, TCP header с Application, това може да е TCP пакет. След това имате, като добавите и IP отпреде, тук добавяте Source и Destination IP адреса. Може да добавите още информация, IP header има различни опции допълнително. Това цялото нещо, което имате IP header, имате TCP header и Application Data, това цялото нещо може да наричаме IP пакет. Или IP Datagram. Това цялото нещо влиза и към него добавяме Ethernet header. В Ethernet header имаме Destination MAC адрес, Source MAC адрес, Ethernet IP. Интересните неща, които има в тази инкапсулация са, че когато ги гледа по жицата рутера, то, добре, това ще го поразкажа малко с Ethernet-а, но просто трябва да знаете, че всяко записва за годното информация. И това, което виждаме е тук цялото, бой тук е така, ни е един Ethernet фрейм, който може да бъде, както виждате, от 46 байта до 1500 байта. Сега това 1500 байта, не го гледате като second stone, по просто причина, че имаме Ethernet фреймове, които са под 9000 байта. Нечат са Jumbo Frames. Зависи от това хардуера ви какво поддържа. И ще ви върна тук обратно на ето тази картинка. Тоест, имаме следния казус. Може от тази страна да имаме Ethernet, който поддържа Jumbo Frames, съответно пакетчетата на Ethernet тук са по 9000 байта. А от другата страна, тук да не е токен ринг, ами да бъде друг Ethernet, но просто максимум трансмишен юнита на мое 1500. Това, което ще се случи, че е този рутер е тук, трябва да може да нацепи тия данни от 9000 на толкова части по 1500. Ясно? Рутера вече има тая работа. Като разгледаме протоколите, като стигнем за IP да си говорим, ще видите, че имате един механизъм, който се нарича Path Mutual Discovery или Maximum Transmission Unit, да го намерите, е това 1500. Защото, примерно, сейфа в момента беше 1456, мисля беше. Да е сигурно забравям го всеки път, имам го записано в нашите вики. Но не е 1500. Ако сложите 1500, почти сигурно е, че в интернет има девайс, през който ще ви мине пакета, който може да не може да събере този пакет в един пакет и да трябва да го нацепи. И трябва да имате преди, че повечето нови протоколи, повечето имплементации на протоколите в момента, by default, казват, не дей да начупваш пакетите и ще си говорим за този, защо го правят това, когато си говорим за IP атаки. И така, цялото нещо изглежда и е така, апликейшъна предава някакви неща на патъка. Апликейшъна е това, което вие пишете. Вие обикновено имате някакъв network socket и на този socket просто мобилните данни. Дали този socket ще бъде UDP или TCP, няма значение за нас в момента. Важното е, че от тази нататък всичко останало влиза в кърнела на операционната ви система. Няма значение дали сте на Windows, на BSD, на Mac, на Linux. Отивате към кърнела на операционната система и кърнела трябва да се погрижи за всичките тия протоколи надолу. Добавянето на TCP header, добавянето на IP header, добавянето на Ethernet header, реалното изпращане на дейтата върху кабела. Това са неща, за които трябва да се погрижи на операционната система. И сега тук има един много голям казус, който е, запознати ли сте, че имаме два типа процесори. Едните се наричат Little Endian, а другите Big Endian. Някой да не е запознат? Добре, има няколко човека, добре, прекрасно, затова е този слайд. Идеята е да се каже от ляво надясно или от дясно наляво четем. Тоест, араби ли сме или не? Не се шегува, точно това е казуса. И тук няма нищо против арабите, просто не на обратно пишат. Съответно, казуса ни е следния. Имате този стринг, тези байчета. 0А, 0Б, 0C, 0D. Предавате и понежета. Как ги предавате? Ако използваме, първо да кажем какво е least significant bit first, ако четем от ляво надясно, най-десният ни бит, ако това не са шестнистичните букви 0А, 0Б, 0C,
и така нататък, а са просто битове, пълно е 1-0-1-0-1-0, не така. Най-десният ни бит е дали significant бит, защото като четем от ляво надясно, него ще го прочете най-накрая. Most significant bit first е този, който ви е най-в ляво, него трябва да предавате първо. Или това е бикендия на инфраструктурата и това е network byte order се нарича. Така, ето ви е разликата. Имате, предавате в Little Endian данните и в паметта това, което ви влиза е, тъй като сте Little Endian, least significant bit first, първо този байт се записва в паметта, след това следващия байт се записва в паметта, следващия и докато стигаме до 0. Когато сте на бикендиан инфраструктура, точно обратното нещо се случва и вие имате реално в паметта, първо записвате отляво надясно първия байт, след това втория, третия, четвъртия байт. Ето ако не сме се договорили между двете страни какво точно искаме да кажем, единия изпраща ето това, като има предвид ето тези данни, A, B, C, D, а другия получава DCBA. Разбирате? Поради тази причина трябва да имаме един начин за предаване на данни по неща и този начин се нарича Network Byte Order и сега, ако не се лъжа, това трябваше да бъде бикендиан. Така, някакви въпроси за това. Идеята е, че Little и Big Endian са инфраструктури, CPU архитектури, x86 е Little Endian, ARM е Big Endian, т.е. ARM процесорите четат от ляво на дясно, т.е. от дясно на ляво информацията, пък x86 четат от ляво на дясно. Така. Съответно, като работим между двата различни процесора, например телефона ми, който е ARM и сървър, който е x86, трябва да имаме един начин за предаване на данни, а не всеки да си го обработва сам. И затова сме избрали един. Не казвам аз, просто стандарта е избрал един от двата и е избрал бикендиан. Така, по-голямата част от мрежата ви е изградена от някакви кутийки и ще си поговорим малко сега за тях. Имате в една нормална мрежа, имате LAN карта някъде или Wi-Fi адаптер, след което имате обикновено switch. Този switch има някакви лимитации, за които сега ще си поговорим и след това имате някакъв рутер. Това в момента много се бъркат нещата, защото имате неща като например какво беше Layer 4 switch. Ще ви върна на ето това тук. Layer 4 switch. Трябва да визирате следните нещо. Switch-ото по принцип трябва да работят на Layer 2, защото трябва да работят Ethernet. Layer 3 switch би бил switch, който поддържа и IP пакети, т.е. да разбира от IP и да може да прави рутинг, което автоматично му превръща от switch в router или bridge. И Layer 4 изведнъж го превръща на някакъв application, който може да говори вече тези пакети, това HTTP, UDP и така нататък. Така. Сега, до тук някакви въпроси. Добре, малко за тия кутийки допълнително. Мрежите започват от това да вържим два компютъра, от това да вържим много компютри на едно физическо място, след това да вържим много физически места заедно. И имаме следния проблем. Първите мрежи, примерно да разгледаме BNC кабелите, това са антенен кабел, кабел за кабелна телевизия си представете, който влиза в компютъра. Казусът там е, че този кабел има лимит от около 150 до 180 метра, 200 метра пряко сили с доста хакове на самия кабел. Съответно, да кажем, 180 метра ни е дължината на този кабел между две точки. Обаче ние ако искаме да вържим повече компютри по този BNC кабел, ние просто го режем на няколко места и слагаме едно нещо, което се чиста тетка. Ето това ви е кабела и надолу пускате едно кабелче за към машината. Това, което се получава тук е, че вие можете сега да вържете примерно 3, 5, 10 компютъра. Проблема на това нещо е, че всяка една от тетките
прекъсва кабела и вкарва шум в сигнала. Съответно от 180 метра, изведнъж това нещо го намалихме на 80 метра. 80 метра, 10 компютъра, това... 80 метра, 10 компютъра, тая зала може би ще бъде. Няма да може да излезем от тая зала с тия 80 метра. И казва се следния. Тъй като е един единствен кабел и мрежата се, топологията, която се използва, се нарича шина, това, което се случва е, че един от компютрите изпраща някакъв електрически сигнал по този кабел. Всички останали трябва да слушат за този сигнал. Защо? Защото ако в момента, в който единият изпраща данни, не изпраща електрически сигнали, и друг се опита да изпраща електрически сигнали, просто двата сигнала се кенселват в кабела. Никой нищо не разбира, защото се чува шум. Най-лесно това нещо се обяснява. Представете си просто, че сте си включили от два компютъра аудиото в едни слушалки. Или за още по-лесно, сложете си два лаптопа един до друг и пуснете музика от двата. Ако достатъчно силно го направите, чувате някаква смесица от двата. Толкова повече такива вкарате, толкова повече шум вече чувате, не точно музиката, която се чувате. Съответно, за да може да вържим тази стая с друга стая по БНЦ, ни трябва още едно устройство, което се нарича репита. Него го вързвате от едната страна на кабела, то прочита електрическия сигнал. Електрическия сигнал, не, тук не говорим за дейта, електрическия сигнал. И просто от другата страна на портчето си го изпраща вече с същата сила, с която го е изпратил първоначалния източник. Съответно, затихването по кабела се кенселва от това, че имате реално нещо, което повтаря този сигнал през друг кабел. Това е много хубаво, обаче това само увеличава дължината на кабела и съответно бройката на машини, които в един момент от времето трябва да слушат всички останали. И когато два или повече компютъра се опитат да изпратят данни по един кабел, това цялото нещо се нарича колижън, сблъсък на изпращане на данните. При което компютъра, като вижда, че се е случило подобно нещо, нещо, се усеща, че от другата страна също се изпращали данни, когато той се опитва да изпраща, се използва един алгоритъм, който се казва колижън авойданс алгоритъм. Неговата идея е, примерно, ако вие току-що сте направили колизия, т.е. вашия компютър изпраща данни, когато другия изпраща данни, и вашия компютър и другия изпращач решават, че ще изчакат някакво време. Като избират ранно число от за това време и се надяват да не са оцелили едно и също число. Не се шегувам, така работи. Вие нямате някаква синхронизация между всички машини, надявате се това нещо да работи така. Ако използвахме Ring, архитектура. Това, което се случва в такъв тип мрежа, това токенинг е такава мрежа и Wi-Fi е такава мрежа. Това, което се случва е, че всеки, който може да говори, може да говори само когато той е получил токена. А токена какво представлява? Представете се, че ние сме тук всичките заедно. Трябва да може да си говорим. Обаче винаги трябва да говори само един човек. Взимаме тая бутилка вода. И я давам на човека, който трябва да говори. След това той има някакво точно определено време, примерно 3 секунди да говори. След което след тия 3 секунди той трябва да предаде на човека от дясно тая бутилка, той има 3 секунди и човека от дясно и така нататък. Нали разбирате, че колкото повече хора сме в тази зала, толкова по-трудно ще бъде вие да си отново бутилката да стигне при вас. Абсолютният казус на Wi-Fi. Същото нещо се получаваше и тогава с токенинг мрежите. Но пък в една такава мрежа нямате колизия. По простата причина, че само този, който в момента държи бутилката, само той може да говори. Толка не при него. Да. В мрежите, които в този алгоритъм, който ви казвате, нали, да се води... Колижън авойданс с алгоритъм. От една страна не може да се чака прекалено дълго да се прави пакета, защото че е неприятно просто. Да. От друга страна, колкото повече компютър има в мрежата, толкова голям шанс има да се ударят и равно числото. Да. Тогава... Така, поради тази причина имаме следния казус. Мрежите веднага, не веднага, но бързо еволюират. И този тип мрежи от тип токенинг, от тип шина, бързо са деприкейнати in favor на друг тип. Аз ви казах, че тук репита да ни повтаря сигнала, просто удължава ни кабела, нищо повече. Следващото нещо, което идва, е устройство, което се нарича бридж. Неговата идея е изключително проста. А...
Неговата идея е да може да вържете две стаи. В тази стая имаме една BNC мрежа, в другата стая имаме друга BNC мрежа. И идеята е тя да използвате по-голен слой, а не електрическия сигнал. Трябва да ползвате някакъв адрес, на базата на който да решите дали тези данни трябва да останат, т.е. машината се намира ето къде така в тази мрежа, в тази зала, или машината се намира от другата страна в друга мрежа. Bridge използва Ethernet протокол. В Ethernet протокол има едни адреси, които се казват MAC адреси. С малко ще погледнем за тях. MAC адресите, Bridge си прави списък на всички MAC адреси, които се намират в тази стая и всички MAC адреси, които се намират в другата стая. И ако пакетът е за MAC адрес, който той не познава нито от едния, нито в едната стая, нито в другата стая, го изпраща и до двете стаи. Ясно? И Bridge възва две такива мрежи. Свичовете, за които вие сте чували и познавате, реално са мултипорт бриджове. Има едно друго устройство, за което най-вероятно не сте чували, то се казва хъб и то е мултипорт репита. Той просто взима електрическия сигнал и повтаря на много портове, на много кабели, връзва много стаи, но това само увеличава колижън домейна. Тоест кабела ни го увеличава, съответно и възможността за колизии. С свичовете, вие имате колижън домейн, който е между порта на свича и вашия компютър. Съответно, вашия компютър може постоянно да си говори с свича и свича да си говори обратно с вас. И това по никакъв начин да нямате ситуация, в която и свича и вие като говорите, това да ви е проблем. С изключение на half-duplex ситуацията, но ако имате half-duplex, най-вероятно имате счупен кабел. Така ще обясня half-duplex след малко. И бриджовете, просто мултипорт бриджовете са ви свичове и ние имаме тези свичове, които те трябва да пазят MAC адресите за дестинациите, до които вие, които са от другата страна на порта. Разбирате ли? Което е проблем, гледна точка на това, че ако направите много, много, много MAC адреси в една мрежа, това нещо става много трудно за търсене, не? Както и да го гледате. Това са доста адреси и трябва да по някакъв начин да проверите, нали, на кой порт трябва да отиде този пакет. Свичовете имат най-общо казвам два метода за предаване на данни. Единият е Store and Forward, което е дефалтният за почти всички свичове, които познавам, като идеята там е Store and Forward, а вторият ви е Cut True. Store and Forward идеята му е да запише данните за пакета ви в паметта на свича, да лукъпне на къде трябва да го изпрати и тези данни да ги предаде на съответния порт. Cut True, неговата идея е да прочете само данните, които са свързани с адресацията на пакета, тези да запише в паметта си, да направи проверка в паметта си и след това останалите данни, които идват по кабела, след като е направил лукъпа, да ги хвърли на другия порт директно. Като по-рядко се използва като имплементация, много има и някои свичове, дори от по-старите, даха възможност директно да си избираш кой от двата механизма искаш да използваш за предаване на данните. Повечето свичове, с които ще се сблъскате, имат много малка MAC адрес таблица, от порядъка на 8000 MAC адреса. Което означава, че в момента, в който препълните тази MAC адрес таблица, тези свичове стават едни изключително тъпи хъбове. Не предават електрически сигнали, но всеки път, когато изпратите пакетче към свича, тъй като му е препълнена вече таблицата и вие предавате към нов MAC адрес, той директно предава този пакет на всички останали, копира този пакет на всички останали портове. Защо това е важно след малко? Някакви въпроси до тук? Добре, искате да направим почивка набързо?